населени места, които се включиха и да се чувстваме част. Така че много ви благодаря за всичко, което ми изписахте и за цялата подкрепа. Благодаря на всички. Искаме реални, адекватни присъди, като започнем с този човек. Искаме промени в съдебната система. Искаме справедливост. Първо искам да благодаря на всички хора, които днес са тук, да изразим подкрепа към пострадалото момиче, да изразим несъгласието си и по-скоро възмущението си от безобразията, които се вършат в съдебната система, защото всички видяхме един ужасен акт и видяхме една неадекватна система, която пуска извършителя да се прибере в къщи и характеризира това като лека телесна повреда, което е наистина безумно и смятам, че всички тези скандали, които се предизвикват в съдебната система, всички тези хора, които са навън с желанието за промяна, искат точно това, искат справедливост, искат да живеят в спокойна държава, да има ред, законност и да не се позволява на подобни индивиди да вършат каквото си искат, без да бъдат наказани. Така че призовавам институциите да бъдат на мястото си, да работят така, че да отсъждат според морала, защото закона не може да бъде различен от морала. Днес виждахме магистрати, които казват, ами да, не е морално, но е законно. Какво означава това? Това означава, че нещо или в тях е нередно и причупено, или съответно закона не е направен според морала, така че това искаме всички да имаме повече справедливост в обществото, защото само по този начин можем да живеем добре. Ами, да се надяваме, че призоваваме също. Моля ви, хора, които сте жертви, които сте видяли някакво насилие, някаква факта насилие, моля ви да говорите. Видяхме, че с мълчание нищо не става. Мълчанието е специално да става да говорим. Хората са силата всъщност. Те носят истинските промени и институциите трябва да отговорят адекватно на това, което се случва днес. Защото това, което се случва днес, не е свързано с политика. Това е спонтанната реакция на хората, които наистина искат да живеят нормално.